с следващите споделящи, братя Гичеви, Калоян и Ивайло. Стъпка по стъпка в градинарството. Ние ще ви разкажем за градинарството, до някъде за видимото и за невидимото градинарство. Някои са идвали в градината, други не са. Накратко, градината се намира в София, в квартал Абдовица. Това е място на Любомир и Диана от Идея Вита. И тази година заедно се грижиме за него. Това, което в началото с брат ми, като започвахме, имаше възможност от едни съседи да... Така как е? Така? Малко по-тихо. Добре. Имаше възможност да започнем да гледаме там една друга земя, да си гледат тяхната градина и общо взето всеки да се самоспасява. Както пък миналата година, като бяхме на плана, там също имаше възможност да се самоспасяваме, защото на единия бил земята, на другия всеки иска собствено и всъщност ако бяхме следвали тази тенденция за собственост, нито щяхме да седиме сега тук да говорим това, нито някои други щяха да дойдат в градината. Това е едно от важните неща, съдействието. И то е по-важно от всичко друго. Няма ли добра воля и най-добрите договори? Имаме клиенти в съвсем друга област, които казват съдете ни. Тоест, това е първото нещо. Другото е хубаво, нали, да се уреди по някакъв начин, но желанието да направиш нещо с някой и не толкова твое, ами заедно да сътворите нещо, това, което Силвина бяхме сутринта с нея, на тебе аз давам, от теб получавам и заедно с тебе и заедно ние творим света. И така започнахме Градина Вита. В сайта на Здрав живот качваме видеа, качваме снимки, там може да следите някои неща. Сега ще ви и разкажем някои неща, които сме обработили. Здравейте от мен. Значи Калоян, чува ли се добре? Да. Е много прав. Защото той и ние, макар че сме братя, в началото имахме едни разногласия. Даже първата леха от многото лехи, които направихме, я кръстихме лехата на съгласието. Защото той имаше една визия, аз имах друга визия, нормално имаме различни опитности и не можахме да се спогодим съвсем в началото. По коя от двете визии да направим лехата. Оказа се, след като направихме лехата, се оказа, че най-добрата технология на тези лехи, които правихме от капаци, е между моята и неговата визия. Демек, те по много интересен начин тогава кръстихме леха на съгласието. Не помня кой точно от доброволците прекопа. Много ни помогнаха хората. Много. В началото човек, като почне да си прави градина, ако за първи път я прави, може да се почуди, сега откъде ще взема семена, откъде. В момента, в който почнете да осъществявате нещо такова, сериозно ви казвам, ще започне да пристигат при вас неща, дори ще трябва да връщате, да кажете, чакай малко. Всеки се обажда, кога да дойде да помогне. Връщали сме хора. Примерно не е било удобно. Носили са ни семена. Има семена, имаме твърде много семена и все хубави. Аз сме се чудили откъде ще ги вземем. В началото. Нали? Така че човек, това си поисках да ви кажа, искам да ви кажа, че твърдостта, тази твърдост, която може човек да прояви от себе си, всъщност трябва да отпусне, за да му се случат нещата. Тук преди малко много добре чух, че хармонията всъщност тя навлиза, не я излъчваме ние. Много хубаво. Аз искам така къщичка да знаете. Това бяха едни чудесни къщички. И сега ще ви разкажем стъпка по стъпка как влизаме в градинарството. То не се случи. Любо и Диана, те просто в началото хората ни питаха. Някои ни питаха така,
вие къде ги намерихте тях? А други идваха и питаха те къде ги намериха? Тоест, нали, много интересно откъде се... намерихме се. Тук май се намерихме. И така започнахме да си помагаме. Много хубаво си работим. Така. Аз ще ви кажа, преди отидахме там да сложим 2 кошера или там 3, а всъщност нещата станаха повече. А предната година, преди това, се грижихме за една градина или нещо, което ще става градина на Плана. Това е в екоферма Елата при Росен и Веси. И там аз изядах един такъв домат и няколко салати. Общо взето нямахме така много продукция и започнахме 3 души. Аз, брат ми и Мони. И отиваме тази... И така той беше малко разочарован, че само така, много малко, той дори не ги опита и тия салати, защото не беше в София. И отиваме тази година в градина Вита и той с едно такова съмнение да не стане като миналата година, тая година бил по-зает, нямало да може да участва. Обаче така се усещаше една плахост от това, че първата година за него е била неуспешна. Обаче аз му казвам, ако така разсъждавах, нямаше се науча да ходя. При първото падане и ще да кажа, тази работа не е за мене, а сега ме виждате тук, горе-долу. И затова така се шегувам с него. Му казвам, Мони, както виж, същото е както миналата година, само че условията са малко по-добри и сме могли да се разгърнем по-добре. Условията в градина видят, капково, монтиране, тор, инструменти, всичко. Изобщо имаше много добри условия. И когато условията се подобрят, ние се изявяваме доста по-добре. Но ако работиме върху себе си, има какво да изявиме. Затова първо е вътрешната работа и когато свършиме нея добре и условията се подобряват. Учителя казва, не търсете по-добри условия, за да работите. Започнете да работите с любов и условията ви ще се подобрят. Така стана, че тази година ни се подобриха условията и можахме да изявим градинарството и навън по-добре и така то да попие в нас все повече. Мен ме питаха няколко път, коя е културата на градината, която се получи най-добре. Значи, освен че туртата се получи много. Тази култура, не знам, Любо и Диана може би за тях е различно, но поне за нас, така като сме си говорили с това, това е увереността. Значи, на Разсъд ние направихме толкова Разсъд за декари. Ние не направихме за... Тя съвсем не бяхме уверени и даже някой му казва един ден, знаеш ли, що седиме толкова много? Седиме, защото не знаем, може би следващата година ще седим много по-малко, понеже вече имаме една такава увереност. Аз за тази увереност искам да ви кажа, ние понякога търсим един в друг. Ама растението, той не в него да имаш увереност, а в самия живот да имаш увереност, че може да минеш от тук, може да минеш от там, но то ще се случи. Слагаш едно жълто такова, като люспица, съвсем малко го слагаш и то става домат и че го ядеш след смисъл. И тези неща, които са вътре в почвата, те решават да му съдействат. А защо му съдействат? Защото той има идея. Той има идея, защото помни, той е на върха на домата, когато се... И по едно време, като го сложиш, то порасне и озрее, цъфне. Той има идеята какво ще направи със себе си. И цялата почва се увлича с него. Не, пак ви казвам, ние сме като семенца. Казваме, ще правим градинарство по този начин. И идва го и казва, какво имате нужда. И ние му казваме, и той го носи. Идва някой друг и казва, какво имате нужда. И така са увлечени. То не е, че от нас идва, ние сме увлечени от един смисъл. Общо е това увлечение. И тази увереност, скоро бяхме на едно представяне, хората си мислят, имате балкон, Владо си гледа на балкона черви. Имате желание.
Просто го правите. Може да е в една саксийка. То така е много лесно, но по принцип е хубаво човек да се запознава, защото сега ще ви разкажем всъщност за работата с живо. Понеже ние преди това и ние седяхме и цъкахме там на едни екрани, цъкахме разни работи за пари, но сега, когато работим за пари, сега работим вече с живо. И живото, то не е като... аз не цъкаха ми преди това, бях хамален, носех пешони, те ги слагаш, те седят. Нямаше кой знае. А сега тук виждаш го, че то си има характери и самата околност го изпита. Примерно домата, който е под сянката го пита, ти колко си уверен, че... И той казва, уверен съм. И става малко по-продълговато, по-тъмно зелен. Мисля, той пак същия домат. Той домата е идея, нали? Домата, там какъвто е домата, не знам точно какъв е домата, но по друг начин, по различни условия поставя. Така че, ние тук всички сме градинари, това ми е ясно. Всъщност, вие ще разберете, ако започнете или които са почнат, ще разберете колко много таланти имаме за това. Аз не знам там, българите, сега се говори за българите. Българите са... Просто го знаете го, да? Той е в дланите. Да. Ние имаме една такава обиколка, много драго ни става, като обикаваме градината и заставаме така пред някое растение и всеки споделя наблюденията си по това растение. Това е много хубаво, защото аз съм го гледал по една. И така ти се откриват, това ми е много приятно, когато го правиш. Ти ако искаш да кажеш нещо за бъдещето, за работата с живота. Да, тази година, освен че вече нали, се радваме, ето това също са от градината плодове. И най-различни. Тук също се е готвил в идея вида с тях. Хубавото е, че придобивайки увереността, все пак имахме и плод, с който тя да бъде украсена и споделена. Всъщност имаше много голямо, за нас е много голямо изобилие. Тази година почувствахме така за пръв път от детството, какво е да ядеш такава храна, която ти си отгледал. Калин от Добростан, той така ми каза, такава храна няма откъде да си купиш. И наистина ти няма откъде да си купиш такава храна, защото тя нали, не е минала през много неща, но тя е отгледана така с чиста мисъл. Няма зад нея задни тъмни мисли, до някъде е отгледана, за да бъде подарявана и споделяне. А това е най-високото качество, това е по-високо от биото, защото биото също е той е за анонимен пазар. А когато нещо се прави, за да го подариш на някого, както като отидете на село някой ваш роднина, ако гледа нещо, което да е за вас, то вече е съвсем друго и такова нещо на пазара наистина няма. Защото към него има вече един невидим плод, това, което той е влагал като мисли, да ви го даде, да ви го сподели. И аз ви пожелавам да имате все повече така достъп до такава храна, която не може да си купите. Тоест повече градини да има. Аз сега искам да ви разкажа една кратка история, скоро която ми разказа, за един пчелар. Ние преди години бяхме пчелари, но това накрая ще го кажем. Бяхме пчелари, после станахме свещари. Сега даже скоро си говорихме с Краси от Усури, свещари ли сме, градинари ли сме, не е ясно точно какви сме в момента. Една история за един пчелар. Учителя при една от обиколките на България и отива този пчелар по него, казва му, гледай сега, имам тук 100 кошера, ама нещо не вървят. Учителя му казва така, ще отделиш 20 кошера тая година, ще ги наречеш на Бога. Ако някой дойде за илач, за подарък, тях ще му дадеш. Но няма да го продаш това мед и ще гледаш какво ще стане. Отделил той направо така, изкарал много мед. Много мед. Отделил това от 20 кошера и продал други.
гледал то от 20-те коши и казва, той по-кмет не яде. Продал и него. Хубаво, отива на другата пролет и тая пчела в нито един кош. И отива се опаква на учителя. И учителя още като вляза в проблема казва, сега кажи, яде ли по-кмет или не яде? Това е една тема, която на мен от малък ми даже страдам от това нещо, че ми е много по-лесно да работя без пари даром, отколкото за пари. Значи много трудно се мотивирам аз за пари и семейството и така от родата има едни такива, защото не мога да се оправям сам. Аз ако някой ми каже, ела безплатно да работиш нещо за благото, ще отида. Ако не е за това, това е и така. Той е малко така ми уравновесява в това отношение, защото все пак за да е една идея, за да се стане, трябва да стане. Сега аз искам да кажа за доброволците, защото виждам тук едни доброволци ме гледат. Нямаше как да се справим. Един ден казвам на един от гостите на градината, викам, гледай се, директор на център Идея Лид, по работно облекло Плеви, главен редактор на списание Усури Бере, директор на Валдорско училище Копай канал. Интересно е, че на тая градина си идвали какви ли не хора, които много програмисти. Да, програмистите основно изкопаха. Програмисти. Интересно, че такива хора, много ценни хора, които работят в тия посоки, в които и ние работим. Ние увереността, работа с живото. Търпение. Да, аз ще си поставя тази тема за търпение. Търпението е, нали, това е когато работиш с живото, то търпението ти се усилва и то някакси пораства в теб. Аз поне го забелязвам. По принцип съм малко нетърпелив. Учиш сега домата, но не мога да пораснеш вместо него. И въобще, търпението е през тази идея на зреене. Тоест, вие искате нещо да озрее от себе си. Да стане самото себе си, да изпълни себе си, каквото то се разбира. Примерно домата да стане сам себе си да стане. И вие котите го ръчкате, както го ръчкат с това модерното земеделие в момента, е една голяма химиотерапия. Те го ръчкат с разни работи, за да избягат то от себе си. И когато видиш как живото става само себе си през етапите, през сезонността, ти тогава ставаш по-търпелив и към хората. Поне на мен така ми се случва. И ги гледам по друг начин вече. Виждам, нали, сега някой е плевачи в характера, ами си викам, той аз имам такъв плев. В един сезон ще го победи едно друго растение. Така че търпението е